Today's Between Master and Disciples, The Mindful Heart, will be presented in Bulgarian with subtitles in Arabic, Aulacese or Vietnamese, Bulgarian, Chinese, Czechoslovak, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Russian, Spanish, and Thai. Религиозното потекло на Всемирното бяло братство е основано от Петър Константинов Дънов от България, познат също като учителя Бейнса Дуно през 1900 година. Учителя Дуно учи, че качествата на смирение, послушание, честност, добродетелност, интелигентност и благородство са най-важни в духовната практика. Той обяснява, че човек трябва да върви по пътя на любовта, мъдростта и истината. Всемирното бяло братство вярва, че Бог е във всичко. В камъните, в растенията, във водата, във въздуха, в животните, в светлината. Следвайки принципа на Ахимса или ненасилие, учителят Бейнса Дуно практикува и проповядва вегетарианство, което значи хранене без животински продукти. Днес ви представяме свещеното учение на Всемирното бяло братство от извадки от лекция на учителя Дуно, озаглавена "Разумното сърце". Моралната сила на ученика, който следва божественото учение, е в това, че той трябва да има абсолютна вяра в Бога. Ние можем да не знаем къде е небето, може да не знаем къде живее Господ, колко далеч е от нас, но трябва да чувстваме Бог. Един английски проповедник казва: "Аз не зная къде е небето, но щом започна да се моля Богу, тайно в душата си чувствам действието на Божествения дух, значи Господ го чува моментално." А това е важното, че в момента, който ние отправим своя дух към Бога, Той ни чува. Право е казал пророкът, че Бог не живее в небето, а в сърцата на смирените. Кои са смирените? Хората на разумното сърце, казвам аз. Ако всички вие бихте се водили по вашето разумно сърце, всичките спорове, които по някой път се явяват между вас, биха изчезнали. За пример, вие имате груби навици, по някой път нямате търпение, всичкото и се дължи на вашия философски ум, че са ви обидили. В какво седи достоинството на човека? Достоинството на един човек седи в изпълнението волята Божия, в приложението на най-малките добродетели. Ти може да си спечелил едно от най-големите сражения, може да си повдигнал цял народ, но ако един ден сърцето ти каже да завържеш обувката на един старец и не направиш това, всичко сторено пропада. Да завържеш обувката на един старец струва повече, отколкото да спечелиш едно сражение. Сега ще ви приведа примера за онези двама учелници, които живели цели 20 години в пустинята, дето постоянно се молили на Бога. Един ден единият от учелниците вижда, че другарят му, като минава покрай едно място, подскача и хуква да бяга. Чуди се какво вижда този човек, от какво се оплашил да хуква да бяга. Отива на мястото и вижда един голям кюп за злато. Казва си: колко глупав човек, бяга от злато. Той изважда златото от кюпа, взема го и отива в Александрия, дето направя голяма къща, странноприемница, помага на бедните, похарчва всичко и нищо не задържа за себе си. Връща се в пустинята и се моли на Бога да му каже дали е доволен от него. Явява му се един ангел и му казва, че всички негови добрини не струват колкото подскачането на неговия брат. Следователно,
Ако съберем всичко онова, което сегашният наш обективен ум може да направи от времето на нашето детинство до времето, когато си заминем за другия свят и го претеглим, всичко това не може да тежи толкова, колкото една най-малка постъпка на разумното сърце. И в писанието някъде се казва: размишляваше Давид в сърцето си. Значи той размишляваше с това разумно сърце. Той е, което сега се изисква от всички ви. Във втората стадия на вашия живот вече се изисква обхода, т.е. да знаете какви трябва да бъдат постъпките ви един спрямо друг. За пример, искаш да направиш бележка някому. Направи, но да я направиш от любов. Както ще постъпиш спрямо себе си. Когато правиш бележка на себе си, как постъпваш? Осъждаш ли се строго? Нали смекчаваш условията? Защо да не постъпваме спрямо другите тъй, както и спрямо себе си? Следователно, ние трябва да изнесем истината с любов. Когато поправяме грешките на кой да е брат, трябва да ги поправяме с любов. Та той да почувства, че ние правим това нещо от любов, а не че искаме да се радваме на някоя негова погрешка. Първото нещо, което сега липсва на хората, то е благородството. За пример, в тази школа някой път се карате за столове. Някои ме питат: ние нямаме ли право напред да слушаме? Питам, кой е по-благороден? Който сяда отпред или който сяда отзад? Ако си човекът, който можеш да отвориш устата си и да кажеш една любовна дума, да изпълниш волята Божия, седни на първия стол. Ако си човекът, който можеш да кажеш най-грубата дума, седни най-последен. И да те викат напред, кажи: братя, аз не съм за първото място. Аз ще седя отзад и постепенно ще идвам към първите столове. Казвате: да седнем отпред. Да седнете отпред, аз ще се радвам, но трябва да знаете, че аз чета тия първи редове. Те трябва да бъдат редове на божествената любов. Че кой как ви срещне, от вас да излиза онази благост, онази нежност, онази сила, да си помагате един друг. Вие сега ще ми кажете: да, но това са нашите наследствени черти. Това е една лъжа. Наследствените черти са ваша измислица. Доброто, добрите навици, благородното сърце у вас, Бог ви го е вложил. Още когато ви е създал, още когато сте излезли от Бога. Следователно, във всеки един случай, ние имаме толкова възможности да бъдем добри, колкото и лоши. Аз съм казвала и друг път, що е зло. Злото всякога проистича от отказването ни да вършим добро. Злото е ненаправено добро. Да допуснем сега, че двама ученици се скарат, обидят се нещо. Това е много естествено. Как ще изгладят тази обида? Ако единият от тях си каже: чакай, аз ще постъпя според моето разумно сърце, и другият казва в себе си: и аз ще постъпя според моето разумно сърце. Постъпят ли и двамата така, веднага спорът ще бъде изгладен. Какво има да делите в този свят? Не е ли най-хубаво да имате божествената любов? Онова, което може да даде сила на ума ни, онова, което може да даде сила на сърцето ни, онова, което може да даде сила на волята ни. Той е Бог, който се е ограничил, за да живее в нас. Има един Бог в света, който се е ограничил заради нас. Това е най-голямото величие на Бога. Ако ти пренебрегнеш тази жертва, която Господ е направил, да влезе в човешкото сърце, създаваш условия за смъртта. Оттам проистича смъртта. Ние всеки ден и умираме и възкръсваме. Ако още тази вечер вие решите да бъдете верни на този велик закон на божественото проявление, знаете ли каква промяна ще стане с вас? Ако вие се подчините на този божествен закон, който и човек да срещнете на пътя, и най-лошия да е, щом се спрете и го погледнете, Бог ще ви се усмихне чрез него. Ще кажете: познах го.
У лошите хора Бог е скрит надълбоко. Тия хора са лоши, защото не живеят добре. Когато се развалят пътищата в една държава, кой е виновен? Пътищата или хората? Хората не поправят пътищата. И тъй, при сегашните условия на живота, ние със своето непослушание на този вътрешен велик закон сме дошли до такова положение, че целият съвременен християнски свят страда. И тъй, изисква се мекота в нравите. Един господин е казал, че от лицата на тукашните школници свети смъртта. Не, аз не зная дали смъртта може да свети, но това, което знае, то е, че нашите лица не трябва да дишат смърт, но трябва да дишат живот. Сега, когато аз говоря за разумното сърце, трябва да знаете, че за да се развие то, страданията трябва да ви засегнат издълбоко. Човек трябва да бъде разклатен от дълбочините на душата си. Не са нужни само афекти, които да засягат повърхността ви. Както някои вълни засягат само 10 метра от морската повърхност. За вас трябва коренна обнова. Ние трябва да имаме характера на Авраама. Авраам беше бездетен. Според реда на закона на евреите, наследството трябваше да остане на едного от неговите слуги или на едного от неговите синове, от рабините му. Обаче Бог му каза, че ще му даде наследник. Кой беше наследникът на Авраама? Исаак. За нас бе удоволствие да сме заедно днес на Между учителя и учениците. Присъединете се към нас и следващия четвъртък за част 3 на Разумното сърце. Моля, останете се с Supreme Master Television и Светът на животните, нашите събратия, което следва веднага след важните новини. Нека животът ви бъде изпълнен с небесната светлина и любов. It was a pleasure to have you with us today for Between Master and Disciples. Join us again next Thursday for part 3 of The Mindful Heart. Please stay tuned to Supreme Master Television for Animal World, Our Co-Inhabitants. Up next, right after noteworthy news. May your life be filled with the light and love of heaven. For more details, please visit www.suprememastertv.com/BMD.